Провери ли си почтата? Боже. Искам пълна информация за бурята, която следим от няколко дни. Сигурно е грешка. Мисля, че трябва да изслушаме баща ти. Не искам да го слушам. Не беше прав, но не си призна. Данните ми сочат, че вълната ще залее бариерата на Темза. Нима централен Лондон е в опасност? Боя се, че да. Звъня на мама цяла сутрин, но тя не вдига. Мамо! Никога не са евакуирани толкова много хора за толкова кратко време. Става дума за милиони. Моля, напуснете района. Моля, идете на високо място. Извънредно положение. Тук тече вода. Какво мислиш, че е над теб? Не знам. Темза. Бягай. Отвори вратата. Не мога! Не се отваря! Боже! Това е професор Морисън. Трябва да го докараме тук веднага. Само той може да ни каже дали ще спрем водата. Роб! Потоп. Втора част. Това е едно от най-катастрофалните природни бедствия. Изчезналите са повече от 200 000 души, а спасителите са на ръба на силите си. Природното бедствие е подобно на това, което сполетя Ню Орлинс преди 2 години. Никой не очакваше штормовата вълна да навлезе в устието на Темза. Съединените щати ни обещаха подкрепа от военните си тук. Къде са те? Изпращат ни 10 хеликоптера. Защо се бавят? Къде са нашите хеликоптери? Всички са заети, превозват лекари към полевите болници. Извозваме и 600 затворници от затвора Белмарш. Затворници? Побързайте. Роб! Давай! По-бързо! Хайде! Помощ! Помощ! Помогнете ми! Помощ! Ръката ми се заклещи. Ще ви измъкнем. Спокойно, ще ви помогнем. Индексът Дао Джонс падна с 500 пункта. Всички се отървават от лирите си. Половин милион сделки за час. Как е възможно? Дай ми финансовото министерство. В момента нямаме връзка. Мойс от Американската федерална банка се обажда. Артър, слушам те. Какво е положението? За капак на всичко лирата се срина. Имаме нужда от помощта ви.
За нещастие и ние имаме проблеми. Дао Джонс пада, доларът се срина с 3%. Най-важната ни задача е да стабилизираме собствената си валута и пазара си. Не може да изолирате така икономиката си. Наводнението не засяга само Лондон, засяга и Уолл-стрит. Така е. Но връщането на доверието във валутния пазар не е лесно. Трябва ни време. И двамата не разполагаме с време. Не забравяйте, че щатите имат значителни финансови интереси в страната ни. Ако икономиката ни рухне, и вие ще го усетите. Свържиме с финансовото министерство на всяка цена. 21:10. Помислих, че си мъртъв. Качвай се, добре съм. Толкова се оплаших. Добре ли си? Нищо ми няма. Дърпай, дърпай! Добре, Татко! дръжте се! Помощ! Татко, тя потъва! Идвам! Татко, побързай! Ще се оправите. Дръжте се! Водата се покачва. Бързо, татко! Зак! Бил! Дръж се здраво. Професоре, добре ли сте? Патриша наш. Защо ме доведохте тук? За да ни помогнете. Да ви помогна? Ако ме бяхте послушали на времето, това нямаше да се случи. Още не е късно. Съжалявам, не мога да ви помогна. Трябва да намеря сина си. Навън няма да успеете. Ще му помогнете, като помогнете на нас. Искаме достъп до модела ви на пробив в бариерата. Също и до прогнозата ви за щетите. Може да не са валидни вече. Валидни са. Милиони хора още са в опасност. Трябва ми достъп до моята база данни на сървъра на университета, ако е възможно. Желаете ли нещо друго? Да. Синът ми Роб е най-добрият морски инженер в страната. Фирмата му поддържа бариерата. Саманта Морисън Ръководи работата на бариерата. сигурно е отишъл в Дефайант. Моля? Така се казва фирмата му. Близо е до бариерата, но е на високо. Може би те... Ако е възможно, ще ги намерим. Госпожо началник, може би вече сме закъснели. Но трябва да опитаме. Дръж се сам. Не мога да удържа лодката. Не мога да я удържа. Сам, дръж се! Дръжте се! Направи нещо! Всичко е наред. Няма да позволя да се удавите. Дишайте! Няма да ви пусна. Татко, не я оставяй да умре. Повдигнете си главата. Побързай! Моля те. Побързай! Татко! Моля те. Моля те, не ме пускай. Обещавам, че няма да ви пусна. Обещай ми. Хайде, татко!
Не ме оставяйте да умра. Всичко ще бъде наред. Моля ви. Татко, не мога да я държа. Изплъзва се. Не. Не. Пуснах я, татко. Успокой се. Пуснах я, татко. Погледни там горе. Помощ. Помощ! Помощ! Помощ. Помощ. Не бива да стоите тук. Трябва да се измъкнем нагоре. Аз оставам тук. Ако останете, ще умрете. Ако стоим тук, ще ни спасят. Елате насам. Бързо! Никой няма да ни спаси. Елате с нас. Моля ви, елате с нас. Моля ви. Хей, Измъкнете ни! помощ! Дръжте се. Давай! Хайде! Давай! Хайде! Не мога. Хайде! Боже! Хайде! Хайде! Ще се справиш! Дръжте се! Давай, татко! Точно така! Ще се справиш, татко! Давай! Благодаря, много ви благодаря. Благодаря. Хайде. Хайде! Трябва да тръгнем веднага. Погледнете. Ако останете тук, ще умрете. По-добре да остана. Не мога. Хайде! Хайде! Трябва да излезете. Не мога да плувам. Побързайте! Моля ви, тръгвайте! Двадесет и 14. Сам. Продължавай. Не спирай. Водата се покачва.
Още колко остава? Около 20 секунди. По-скоро 10. По-бързо. Давай, давай! Бързо! Няма изход. Какво ще правим? Да си починем малко, става ли? Не мога. Трябва да изляза. Не можеш да излезеш. Не искам да умра тук. Спокойно. Успокой се. Никой няма да умре. Дръж се, дръж се. Ще си починем и ще измислим какво да правим. Мел. Здравей, Кристин, аз съм. Заедно с Мел сме. В безопасност сме. Мама ли? Намираме се в Канари Уорф. Отиваме към Гринич. Там е безопасно. Чухме какво е станало в Уик. Ако можеш, моля те, обади ни се. Защото се тревожим за теб. За кратко имаше сигнал. Оставих и съобщение. Ти прояви голяма смелост. Не е вярно. Беше по-смела от мен. Нищо не можехме да направим. Абсолютно нищо. Хайде, трябва да вървим. Да тръгваме. Трябва да вървим. Хайде, бързо. Хайде. Зак! Зак! Отвори вратата! Отвори я! Извади ключовете. Давай по-бързо. Проклети ключове! Хайде! Хайде! Един момент. Това не търпи отлагане. Трябва да спрем мобилните телефони на цивилното население. Мрежите са претоварени. Това пречи на работата на щаба. Добре. Имате няколко минути да се обадите. Благодаря. Спокойно. Какво правиш? Какво правиш? Какво ти става? Успокой се. Спокойно.
Престани! Какви ги вършиш? Ще намерим изход. Ще намерим изход. Здравей, мамо. Клер, ти ли си? Разбира се. Слава Богу. Къде си? Мамо, едва те чувам. Мамо? Ема, с теб ли е? Да, с мене. Клер, чуй ме. Трябва да отидете на високо място. Разбираш ли? Връзката се разпада, мамо. Не се тревожи, добре сме. Всички да слязат. Хайде, момичета. Слизам от таксито. Какво става? Нямам представа. Хайде. Мамо, пълно е с вода. Мамо? Клер. Мамо, улиците са напълно... Клер, не се разделяйте. Стойте заедно с Ема. Мамо? Много ме е страх. Мамо! Не се разделяйте. Мобилните услуги ще бъдат възстановени възможно най-скоро. Намери ключа! По-бързо! Намери ключа! Давай! Побързай! Бил! Бил! Боже! Бил! Роб? Ела да видиш. Меко е. Меко е. Бил! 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 Меко е. Насам. Внимателно. Натам. Как си? Добре ли си? Откъде се появихте? Дълга история. През покрива мина вълна. Някой тунел се е срутил. Боя се, че е по-лошо. Да вървим, бързо! Хайде, да вървим. Бързо! Бързо! Добре ли си, татко? Да, Нали си за инхалатора? да, но... Още не ми трябва. Слушай, най-лошото мина, обещавам ти. Ще дойдат да ни спасят, наистина. Откъде знаеш? Ще ни спасят, после ще намерим мама. Защо мислиш, че изобщо е жива? Защото не мога да понеса мисълта, че не е жива. Добре ли си? Вече да. Тихо. Виж, някой идва. 23-26.
Внимавай! Работници. Двама работници. Може да ни помогнат. Добре ли сте? Да. Къде е изходът? Не знам, ще проверя. Ще погледна ето там. Вие стойте тук. Сам. Чакай малко. Военните, както винаги, изядоха всички бисквити. Затова ви нося кафе и чай. Те са много умни момичета. Мислех си за всички случаи. Когато при мен са идвали разтревожени родители, които не знаят къде са децата им, нямах представа какво преживяват. След като загубих Джон, момичетата... Ако нещо... Госпожо, няма ако. Не из Клея Риема. Няма ако. Една променлива може да провали цяла прогноза. Кит, Не предвидих най-тежката буря. Кит, не се измъчвай. Никой не я предвиди. Всеки допуска грешки. Но заради моята ще умрат хора. Може би хиляди. Не се измъчвай. Никой не можеше да предвиди бурята. Да направим каквото можем сега. Трудно ми е да си представя, че имаш друг. Особено ако се казва Дънкан. Връзката ви сериозна ли е? Не, вече нямам сериозни връзки. Какво се случи между нас? Просто не се получи. Какво? Какво? Пак го правя. Искам да ти кажа толкова неща, а не ми достига смелост. Липсва ми Тони. Мислех, че ще говоря с него цял живот. Но него вече го няма. А татко, той цял живот мислеше за това, което стана днес. А аз го мразех поради тази причина. Не бях прав сам. За много неща. Оттам на хлуба вода не можем да излезем. Добре. Вижте, мисля, че имам план.
Доколкото си спомням, на 150 метра от тук в онази посока има вентилационна шахта. Ако не е наводнена, можем да излезем през нея. През войната стотици хора са се криели в тези тунели. Властите сложили стоманени врати. Така хората се затваряли. Тук трябва да има такава врата. Върху нея е поставена карта. Ако намерим вратата и я затворим, ще имаме време да влезем в шахтата и да се измъкнем. Да. Добре. Добре. Бягайте! Насам! Продължавайте! Бързо! Насам! Картата! Трябва да има дръжка или нещо подобно. Ето я! Помогнете ми! Давайте! Хайде! Давайте! По-силно! Давайте! Давайте! Да я затворим! Водата прижда! Бил! Зак! Дръж се, Бил! Дръж се, приятел! Дръж се! Няма да те пусна! Дръж се! Ей, добре ли си? Да, Мисля, че намерих изход. добре. Ето. Това трябва да е шахтата, за която каза Бил. Той къде е?
Добре ли сте? Много е високо. Трябва да се изкачим. Тук сме в безопасност само 5 минути. Няма да се справя. Ще се справиш. Да, ще вървиш след мен и всичко ще бъде наред. Хайде. Добре. Това е лудост. Ако се подхлъзне един, всички ще паднем. Никой няма да падне. Никой. Няма да паднем. Гледайте само нагоре. Хайде, Зак. Първо ти. Сигурен ли си? Върви, не съм във форма. Началник наш, бурята се е обърнала. Отдалечава се на юг. Това не е важно. Въпросът е кога щурмовата вълна ще загуби инерция. Ако няма буря, няма и вълна. Толкова мощна вълна ще поддържа инерцията си дълго време. Тоест, Може да залее целия град. значи не сме видели най-лошото. Хората на безопасните места, както и спасителите, са в опасност. Виждате ли това? Тук са само 2 души. Има още безброй хора, чието живот зависи от точността на прогнозата ви, както и нашият живот. Кит. Ей! Гледай мен! Гледай само мен. Ще се справиш. Хайде, продължавай. Точно така. Гледай мен. Браво. Добре. Справяме се отлично. Виждам края. Добре. Зак! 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 Дай ми ръка. Хвани ръката ми. Хвани се. Как си? Роб, какво става? Всичко е наред. Спокойно. Хайде.
Ще огледам наоколо. Боже. Водата е дълбока между 2 и 3 метра тук и тук, но само 30-60 сантиметра тук, тук и тук. По тези пътища трябва да закарате хората в Гринич парк и на другите безопасни места. Това са коридорите за евакуация. Щом само тук имаме достъп, спасителните операции по суша в другите райони са невъзможни. Трябват ми хеликоптери. Всички хеликоптери са заети. Пилотите са изтощени. Минали са безопасния брой работни часове. Моите хора не са ли изтощени? Те се борят с стихията. Не чакайте чудеса, щом нямаме подкрепа. Пожарникарите рискуват живота си. Извинете ме. Джонсън, помогнете му. Какво е положението долу? Лошо. Водата се покачва. Не си взел инхалатора? Не е от теб, нали? Загубих го. Изпуснах го във водата. Но нищо ми няма. Честна дума. Татко. Добре де, не е така. Но ще се справя. Всичко ще бъде наред. Ще се спасим. Да. Не ми казвайте, че тук не се пуши. Няма да го кажа. Сам го знаете. Нямам оправдание за това, че избухнах. Така е. Но сигурно имате причина. Един от екипите ми отиде в дом за възрастни хора. Обитателите бяха изоставени от персонала. Бяхме закъснели. Хората ми са разстроени. Ако трябва да бъда честен, не знам какво да им кажа. Кажете им, че са опитали и никой не би могъл да иска повече от тях. Благодарете им за смелостта. А после продължете със следващия проблем. Като всички нас. Телефон. Опитах, но линиите са прекъснати. Този работи. По дяволите.
Възможно ли е да има оцелели? Ало? Ало? Свържете ме с Кобра. Да. Повторете, моля. Свържете го, тя ще приеме обаждането. Госпожо, Да. трябва да се обадите. Клея Риема ли са? Клер? Да, чудесна новина. Трябва да говорите с един човек. Давам ви го. Морисъне, татко, Роб. Слава Богу. Мислих си, че си... Не, жив съм. Не мога да повярвам, че те чувам. Къде си? В Централен Лондон. Но е залят. Сам с теб ли? Да. Тук е. Роб, имам нужда от помощта ти. Ще дойдат да ви вземат. Възможно най-скоро. Много се радвам, че сте добре. А сега, Роб, искам да говоря с Сам. Дай ми я. Добре. Сам. Ленард, Сам. толкова се радвам да те чуя. Става дума за бариерата. Какво? Дали още функционира? Ами... Боже... Не мисля, че е в добро състояние. Възможно ли е да отворим преградите ръчно? Да? Не, може да се изключи автоматичният контрол, но трудно ще получим достъп. Сам, бариерата ще реши проблема. Какво става? Не знам. Първо да се срещнем в Дефайент. Добре. Пренасочваме 4 хеликоптера към тези места. Госпожо началник, Можем ли да се надяваме на чудо? не знам дали е чудо. Приливите и отливите са като по часовник. Можем да предвидим прилива и отлива в реката след 100 години. И? Така, въпреки че вълната още се движи нагоре по реката, нивото на водата тук при бариерата започва да спада с отлива. Затворената бариера действа като язовир и поддържа високо ниво на водата от към града. Ако отворим бариерата, водата нагоре по реката ще се оттегли в естуара. После ни трябва сила, която да направи така, че отливът да се ускори. Възможно ли е да го постигнем? Може би има начин. Зак, Да. ние ще тръгваме. Защо? Трябва да превържа раната на крака си, иначе ще се замърси. Ти остани и се погрижи за другите. Става ли? Да. Тук сте в безопасност. Скоро ще дойдат спасители. Става ли? Добре. Благодаря ти. Не. Аз ти благодаря. Сам да тръгваме. Нагоре по течението дъждът повиши нивото на реката с 10 см, което е твърде много. Тези шлюзове може да се счупят. За да спрем придвижването на вълната нагоре по реката, трябва да отворим шлюзовете и да оставим водата да се оттече. Трябва ни точна прогноза от метеорологичната служба, за да може операцията да съвпадне с отлива. Ричардсън, искам сведения за това с колко хора разполагаме
в тези райони. Ще проверя. Тук, тук и тук. Ако отворим шлюзовете, няма ли да навлезе още вода в наводнения район? Да, но ако едновременно с това отворим бариерата, водата от шлюзовете ще противостои на щормовата вълна, а отливът ще я издърпа надолу в естуара. Хопкинс. Къде е Хопкинс? Трябва ми. Свържете ме с сектор канализация. Началник наш. Преминала ли е опасността, да или не? Мисля, че да. Бурята се насочва към нас. Сър, безопасните места се наводняват. Водата за пиене свършва. Трябва да осигурим и още транспорт, и то бързо. Координирайте действията си с Ашкрофт. Говорихте ли с премиера? Знаем ли колко хора не са се спасили? По последни данни, 200 000. Проявете разбиране и се молете за хората, които в тези тежки условия се борят за човешкия живот. Това е началото на един ужасен ден на равносметка за Лондон. Спасителните екипи са претоварени. И това ще доведе до тежки последствия. Подготвят ни за най-лошото. Никога не сме имали толкова големи човешки загуби в нашия град. Вярвам, че Лондон ще оцелее и че ще се съвземем. Благодаря. Боже, те мислят, че няма оцелели. Дори няма да ни потърсят. Може ли да седна при вас? Нашата единствена задача е да спасяваме хора. Бог знае колко са загинали. Провалихме се. По-точно аз. Направихте всичко възможно. Безброй хора ви дължат живота си, включително и аз. Видяхте кадрите. Възможно ли е някой да е оцелял? Дъщерите ми са навън. Дори не знам къде са.
Как се казват? Клер и Ема. Клер ми създава проблеми. Все се кара с мен. Ема ни помирява, както правеше баща им. Мисля, че двете заедно ще се справят с всичко. Бедствието още не е свършило. Най-страшното не е минало. Ако отворим бариерата, ще върнем водата назад. Говорите, както говорихте едно време, когато създавахте проблеми. Проблеми? Аз? Успяхте ли да намерите сами Роб Морисън? Още ги търсим. Виж ги само. Не мога да повярвам. Може да стане опасно. Да вървим. Бързо влизай вътре. Сам нямаме време. Момент. Относно Хопкинс, Какво за него? току-що намериха трупа му. Какво? Но как? Трябваше да го предвидя. О, не. Съжалявам. Потърсете роднините му. Веднага. Ужасно е. Инфектирана е. Не ме боли. Слушай, ще... Нали няма да щипе? Нека видя. Боже! По дяволите! Дънкън разсмива ли те? Да. Постоянно. Боли ли? Вече да, за Бога. Трябва да те види лекар. Много ми липсваш. Кажи го и ти. Не дей. Не дей какво? Знаеш за какво говоря. Не помниш ли? Има си причини. Не, аз се отказах от теб. Това беше най-голямата ми грешка. Съжалявам. Искрено съжалявам.
Тук не сме в безопасност. Да тръгваме. Военна полиция, стой! Не сме грабители. Той е ранен. Влязохме с взлом за лекарства. Не споменавай думата взлом. Свържете се с началник наш от Кобра. Тя ще гарантира за нас. Господин и госпожа Морисън, Да, Да. трудно е да ви открие човек. Наредено ни е да ви заведем в Дефайант. Елате с мен. изглежда добре, но в действителност стихията е непредсказуема. Програмата ви не ме интересува. По никакъв начин не можем да предвидим какво ще стане, когато водата се събере. Рискът е огромен. Шансът да се получи, както професорът твърди, сигурно е 1 на милион. Ленард? Взех под внимание всички известни променливи, включително и разчета на времето. Мисля, че планът ми ще успее. Екипът по поддържане на реката. Видя ли цифрите? Да, и съгласен съм с професора. Смятам, че са точни предвид обстоятелствата. Трябва да излезем от тук. Хрумна ми нещо. Връщаме се след малко. Хайде, татко. Ще ни помогнете ли? Вие също. Сляпата вяра в компютърните програми ни докара до тук. Пренебрегването им. Моля ви, какъв е разчетът на времето? Отливът при бариерата е в 10:45. За да се получи, трябва да отворим шлюзовете точно в 9:15. Трябва да отворим бариерата, преди водата от шлюзовете да стигне до нея. Бариерата не функционира, както знаете. Да, но говорих с Саманта Морисън. Има начин да я отворим, но нямаме много време. Да, но ако не я отворим, планът ви няма да успее. Ще рискуваме живота на милиони. Искате да отворя шлюзовете и да освободя огромна маса вода, преди да знаем със сигурност дали ще отворим бариерата. Уверен ли сте в успеха? Ще изпратя сина си и снаха си на бариерата. Това отговаря ли на въпроса ви? Трябва да уведомя вице-премиера. Ричардсън? Госпожо. Татко? Намериха ни! Насам! Насам! Подобни надписи с подръчни материали като този се появяват в цял Лондон. Госпожо, сведения за човешките ресурси на шлюзовете. 200 000 души бяха в опасната зона при наводнението. Тъкмо когато бяхме решили, че никой не е оцелял,
Хиляди хора ни дават знак, за да видим, че са живи. Има оцелели. Слава Богу. Сър, трябва да започваме. Нямаме време. Вече обсъдих с премиера плана. Но това ли е единствената възможност? Боя се, че да, може и да бездействаме, но едва ли е добро решение. Планът зависи от отварянето на бариерата, а знаем, че електрониката не функционира. Може и резервната система да откаже. Как ще действате? Има механизъм за ръчно управление на преградите, в случай, че електронната система откаже. Не изглеждате сигурен. Няма гаранции за успех, сър, но няма и друга надежда. Най-важното е... Трябва да вземем решение. Рискът е твърде голям. Не можем да го поемем. Сър, няма друго решение. Трябва да го направим. Сър, аз лично ще отида на бариерата. Действайте. Морско инженерство Defiant, Лондон. Как върви? Всичко е готово. Съгласен ли си да го направиш? Да, съгласен съм. Освен това, не искам да се разделяме повече. Да вървим. Евакуационен лагер Гринич парк. Госпожо, Какво има? спасителен екип е намерил момичетата. Живи и здрави са. Благодаря. Децата ми са добре. Децата са най-важното.
Радвам се да те видя. Мислиш ли, че той ще се справи? Някога успявал ли си да го разубедиш за нещо? Голям инат е. Чудя се защо ли. Господине, отиваме да отворим шлюзовете. Трябва да излетим. Девет и 13. Хайде, побързайте! Давайте, момчета! Хайде, живо, живо! Погледни колко много снимки. Дали всички тези хора... Какво? Ами... Не, сигурен съм, че ще ги спасят, както спасиха нас. Сигурен съм в това. Командир Бранд, ако не отворим бариерата на време, няма да можем да контролираме стихията. След 2 часа щабът ще бъде залят. Изцяло. Разбирам, госпожо. Дайте ми Морисън. Веднага. Професоре. Госпожо началник, Професор Морисън, щурмовата вълна напредва още. сигурна ли сте? Няма да спре. Фулър направи ли нови изчисления? Да. Разчитаме на вас, Ленард. Разбрах. Винаги съм се надявал да работим заедно. Но не в такава ситуация. Задачата ни е много опасна. Ще поема риска. Аз познавам бариерата най-добре. Това ми е работата. Дори да ти струва живота. Няма да оставя работата си на друг. Роб, знам, че не бях добър баща. Не дей. Не бях и добър съпруг. Татко, съжалявам, че не ти повярвах. Сега разбирам, защо толкова държеше на работата си. Ние сме ето тук, във втората контролна зала. А трябва да отидем ето тук,
В тази зала е механизмът за ръчно управление. Проблемът е, че залата е наводнена. Възможно е и пътищата до там да са под вода. Какво предлагате? Шлюзовете на реката са отворени. Нямаме време. Трябва да отводним залата с блокиращия механизъм, за да задействаме хидравликата. Така, дори да стигнем до залата за ръчно управление, охранителната система ще се задейства и няма да можем да се върнем. Отводнителната система действа само ако залата е затворена отвътре. Този, който влезе в залата, ще остане без въздух, преди да отворим вратата от другата страна. Това е смъртна присъда. – 9:57. Това е лудост. Трябва ни резервен вариант, ако не успеят. Какво предлагате? Има само една възможност. Бариерата трябва да бъде унищожена. Нямаме разрешение. Аз ще го взема. Сам. Да, Не мога да ти позволя това. аз нося отговорност за всичко, което става тук. Трябва да отида. Сам, чуй ме. Това не е работа за цивилен гражданин. Аз съм командирът, аз ще отида. Вие двамата ще отворите бариерата. Вече взех решение. Командире, вие сте смел човек, но и двамата знаем, че не може да идете вие. Не познавате добре бариерата. Логично е. Сам. Не, Чуй ме. няма. Защо отиваш ти? Знаеш защо? Той не познава добре бариерата. Моля те, не дей. Това е единственият ни шанс. Господин премиер, самолетите са въоръжени и готови. Трябва да изтъкна, че нямаме време. Британско консулство Сидни. Няма нужда да ми напомните, господин генерал, как върви операцията на бариерата. В момента е трудно да се каже. Нямаме връзка с екипа там. Само това ни трябва сега. Не искам пак да поставят под съмнение способността ни да се справим. Следим ситуацията постоянно. Господин генерал, самолетите да останат на земята за сега. Господин вицепремиер, дайте ми причина за отлагане. Десет и пет. Не. Не дей. Татко! Татко! Отвори вратата! Отвори вратата! Татко!
Да, разбира се. Госпожо началник, премиерата на телефона. Господин премиер, Госпожо, каква е ситуацията? вълната продължава да се предвижва нагоре по реката. Инерцията е отслабнала, но има големи щети и може би ще има още жертви в Челси, Клапъм, Хамърсмит и Пътни. Какво става с водната маса, освободена от шлюзовете? По последни прогнози, водата от шлюзовете ще срещне вълната след по-малко от 30 минути. Това не е достатъчно, госпожо. Не ми давате голям избор. Вратата е заключена. Госпожо, командир Брайант се обажда от бариерата. Добре. Прехвърлих разговора тук. Началник, нас чувате ли ме? Да. Командир Бранд, възникна проблем. Премиерът и военните ни оказват натиск. Ако нямате напредък, остават по-малко 10 минути преди да изпратят самолети и да унищожат бариерата. Госпожо, професорът се опитва да включи механизма за ръчно управление. 10 минути може да не му стигнат. Кажете ми точен час. Не мога да бъда по-точен. Не знаете ли кога ще се върне? Спечелете колкото можете повече време. Професор Морисън няма да се върне. Отводнителната система е спряна. Включване на системата. Залата с блокиращия механизъм ще се отводни след 2 минути. Можете да стигнете до помпеното помещение. Да тръгваме. Помогни ми да отворя вратите. Ти отвори тази. Слушаме ви. Сам Морисън, свържете ме с началник наш.
Задействаме ръчното управление. Щом свършим, ще отворя бариерата. Сам, повярвай. Трябват ми още 2 минути. Премиерът. Изчакай за момент. Говорих с бариерата, задействат ръчното управление и ще отворят преградите. Господин премиер, самолетите трябва да излетят веднага. Нямаме време. Мили Боже! Господин премиер, трябва да решите. Господин генерал, имате разрешение да унищожите бариерата. Имаме разрешение. Готови за излитане. Готови за излитане. Сам, всички излезте оттам веднага. Късно е, госпожо. Ще довършим работата си. Хайде. Остават само няколко минути. Готово. Насам. Следвай ме. Бързо. Включи трансформаторите. Добре. Съвсем близо сме до бариерата. Господин премиер, всеки момент водата от шлюзовете ще стигне. Знам, по дяволите. Началник наш, какво става? Изчакайте няколко минути, сър. От бариерата. Сам. Те успяха. Преградите се отварят. Успяха. Успели се, преградите се отварят. Отзовете самолетите. Прекратете мисията. Край. Прекратяваме мисията. Прекратяваме мисията.
Московиш? Тя е тук. Тук някъде е. Ще ида да я потърся. Мамо! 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 Благодаря ти. Остави ти това. Той те обичаше. Съжалявам, татко. Отнесете баща ми. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Ася Братанова, Любомир Младенов, Пламен Манасиев, Димитър Иванчев, Симеон Владов. Преводач Елена Илиева. Тон режисьор Венсан Мазманян. Режисьор на дублажа Албена Павлова.